Здравейте, аз съм Маргарита Петкова от марката за чиста храна и с това видео ще сложим старта на поредица от къси видеа с полезни съвети и практики от нашия опит, които ще бъдат полезни за хора градинари или такива, които тепърва са решили сами за себе си да произвеждат чисти от пестициди зеленчуци. В днешното видео ще ви разкажем как може да си отгледате зеленолистни зеленчуци, както и малко информация за кореноплоди без пестициди, как успяхме ние. Три основни правила, ако гледате през зимата в култивационни съоръжения. Първото основно нещо е много важен избора на семена или чист от заболявания посадъчен материал. Второ важно правило, когато засаждате вашите салатки, е да оставяте достатъчно разстояние предвид това колко големи ще станат, какъв е техния хабитус, тъй като с нарастването, ако са прекалено близко засадени една до друга, те се допират плътно. Именно там при зеленолистните се задържа прекалено много влага и оттам започват развитието на гъби и гнилостни процеси. Трето важно правило, особено когато отглеждате зеленолистни през зимния период в култивационни съоръжения или тунелчета, трябва да осигурявате редовно проветрение или някакво движение на въздуха, тъй като при нас, например, тази зима беше с много минус температури и обилни валежи. Влагата в култивационното съоръжение беше много голяма, така че това трябва да го осигурите. Може да го осигурите с обикновен вентилатор и просто да проветрявате оранжериите в часовете, когато няма толкова влага отвън, извън оранжерията. Специално тези салатки са разсадени през ноември месец на разстояние около 15 сантиметра. С засаждането са полети с разтвор на поливерзум, който е биофунгицид и е на база питиум олигандрум. Всъщност това е гъба, изолирана от природата и е хищна. Изхранва се с мицела на патогенни гъби, като фузариум, ботритис и друг вид заболявания. Именно поради факта, че ние отглеждаме нашите салати в почва и имахме сигнали на предходната култура домати, че има някакво развитие на фузариум, за това още с засаждането поляхме с поливерзум тези салатки, които решихме да оставяме. Мога да ви покажа марулата, която решихме, че ще унищожим, тъй като не се храним и не е поливана с поливерзум. Може да видите фузариума какво ѝ е причинил. Също така може да ви покажем и от същия вид салатка растение контрола, което не се е поляло в края с поливерзум, с засаждането. Може да видите, това традиционно са си повреди при зеленолистните от фузариум. Даже тук леко се вижда леко розовия налеп. Докато другите салатки са полети и виждате, те се развиват много успешно. Ние предпочитаме да работиме с поливерзум. От доста години го използваме. Проста причина, че е естествен продукт на база питиум олигандрум, както казах, който се изхранва с мицела на фузариум, ботритис и друг вид патогенни гъби. Предпочитаме го, тъй като при него няма пестицидно натрупване, а при зеленолистните почти цялата маса се консумира. И за нас сме взели решение, че ще лимитираме употребата на пестициди в нашата градина. Както ви споменах, тази зима атмосферната влага и минус температурите бяха много големи в Северна България, където се намираме. И почти през целия сезон тези салати бяха покрити с тази защитна тъкан, за да не измръзнат и да не се повредят, тъй като това култивационно съоръжение не се отоплява. И видяхме на единични растения, че започва да се развива сиво гниене, ботритис. Мога да ви покажа една салатка, която решихме да не третираме. Така че имаме и още едно вегетативно третиране с поливерзум. Това остана от самата салатка. Може да се види плътния сив налеп. И благодарение на поливерзум успяхме да ги спасиме. Нещо важно, което искам да ви обърна внимание, дори за хората, които произвеждат.
Когато искате да се предпазите от почвени патогени, като сечене по разсада, питюма, като фузариум и друг вид почвени патогени, е хубаво самата растителна защита, кой каквато избере, да я прилагате още при самото засаждане, тъй като почвените патогени вече заразили самото растение, много труден става контрола. Оттам нататък самото третиране ограничава разпространение на самата гъба по другите растения, но нападнатите растения, ако не загинат, то те имат влошени вкусови качества. Също такъв пример може да ви дадем и с репичките. Една част от тях не третирахме рано срещу фузариум. Може да видите какъв хубав налеп е направил по тези репички. Това ни е контролата, която не сме третирали, а тези са поляти еднократно с поливерзум. Друг важен момент, който мога да ви споделя за сивото гниене. Когато го видите, за съжаление, този тип патоген е малко късно. Той обикновено заразява много рано. Заразява, когато растенията са млади, а когато отглеждате плодове или декоративни растения, той заразява обикновено на цветен бутон, например като при ягода, малина или декоративни растения, пелагрониум. Всъщност той заразява на цветен бутон. Когато виждате този сив плътен налеп, това вече е много късно. Той вече е превзел почти цялото растение. Така че когато взимате мерки срещу този тип заболяване, е хубаво това да го правите с превенция в по-ранните фази на развитие на културата. Ако ви интересува повече подробна информация относно борбата, отглеждането на салати и на разсади, също и за по-професионална информация, определител за различните заболявания по зеленолистните, ще качим в нашия блог, който може да откриете в сайта ни за чистахрана.com. Това беше всичко от нас. Успешно градинарстване!